вечер или добро утро, 2 часа през нощта е, май все още се води нощ или след нощ, нещо такова. Скромно си аз нощно време във Фейсбук, защото събудих преди някакво време, не ми се спеше, заспах рано и сега си губя времето. И се натъкнах на една нова публикация от господа на ефир, свързано с моето старо училище Седмо СОУ. В това видео се коментира за нелегалната постройка в двора, която наистина беше много гадна за гледане как цигани я строят, в смисъл мазни, гадни, потни цигани строят, в смисъл над cool. И това се вижда постоянно по цял ден по време на Даскал. Не беше особено готина гледка, но това е съвсем лична тема. Друг ми беше въпрос. Госпожа Ямболева, нашата обичана от нас директорка, си търси правата чрез ефир. А това е много важно нещо. Няколко години късите панталони са забранени. Обици носят само девойките и то малки. Никъде другаде, освен на ушите. Косата на момчетата до 10 см. Без брада. Казват ни, че трябва да се пострижим, иначе ще ни не кажат. Казва, нали, момче, спри тук. Така и така, нали, не можеш да влезеш в часа, защото имаш брада. Нега! Накараха дадените момчета да се пострижат. Стига си е толкова от косата заради тях. 5 месеца преди да завърши, Боян трябва да си тръгне от училище като провинил се ученик. Най-големият проблем е, че ми пречи да завърши, иначе ако трябва нападки ще търпя, нали? И ако си мислите, че класът преувеличава, запознайте се с директорката, госпожа Цанка Ямболиева. Това е една от целите, която си поставяме в училище. Да разберат още в училище, че ще има правила в живота, които няма да им харесат. Момчетата не могат да бъдат в училище с дългите си. Директорката е категорична, че Боян няма да завърши училище в този вид. Не приема правилата, напуска институцията, отива в друга. Не разбираме, че пред Боян има две възможности. Или да си скъси косата, или да премине на самостоятелно. Да, това е за съжаление, да. Да, видяхме целият този ужасен футедж. Да, според вас това нормално е. Особено след това. Притеснителен е факта, че закона някак си няма респект към закона и не се изпълнява закона. Значи, законът няма респект към закона и затова не се изпълнява законът. Way to go. Да, това е въпроса. В ученическият кодекс, правата и задълженията на учениците за 2011-2012 година, тъй като по-нов PDF файл не намерих, не ми се търсеше, общо взето, след като го преразгледах така доста обстойно, никъде не пише ученик с каква коса трябва да бъде, какви дрехи трябва да бъде облечен, освен че пише, че трябва да е в приличен външен вид, но никъде не се подчертава коса, обеци, както казва нашата любима госпожа директор Ямболева. Дори за къси панталони никъде не се споменават, няма значение. Това според правата и задълженията на ученика не съществуват тези правила, които училището явно е наложило. Смятам, че обвиненията за учениците, както и моите обвинения, тъй като мен ме обвиниха за приличен външен вид заради брадата, тя тогава беше малко по-голяма на бузите. Но така или иначе се преместих, след като дори говорех с родител, който малко или много не беше съгласен с директорката изобщо. Въпросът е там. Собствената ни директорка, стара бивша директорка за мен, не уважава правата на собствените си ученици, но търси своите права чрез ефир. Това правилно ли? Правилно ли е поведението на директор Ямболева според вас? Защото според мен изобщо не. Благодаря, че гледахте това видео. Може би смятате, че е безсмислено. За мен имаше доста смисъл да го направя. Смятам, че доста хора наистина смятат като мен, че поведението на директорката да си иска собствените права от ефир не е правилно, не е професионално. Да, оставете коментар защо и какво мислите по въпроса.